Значи има едно време едно малко динозавече. Тоест нямало приятел. Един ден той било толкова много, че никой не би могъл да го забележи. Било даже по-малко от фея играчка, от цвете, от листо на цвете. По-късо от листо на цвете. И един ден, докато спяло, станало и видяло огромен динозавър, като гледал през прозореца, през огледалото. Добре. И... Къде се случило всичко това? В стаята сега. Сега съм аз. Не, аз не съм свършила. А, добре. Той започнал, решил да ходи така, защото го било страх от земята, от височината. И започнал да ходи така. И така започнал живота си. Но, като пораснал още повече, решил обаче тигри се хвърлили през прозореца. И започнали да го удрят. А динозавъра решил да си забие като фламинготата или такова, да си забие главата под килима. Страус. Да. Мушнал си под килима и казал, тук не може да се... Има логика, защото виж какъв дълъг врат има, да? Точно така. Тук не може да се диша. Как го правят тези страуси? Аз ли съм сега? Добре. Сега аз искам да ето видя... Ето и това. Да ти си изтеглиш карта първо. Изтеглиш карта. Я. Кой е този? Това е... Не знаем. Извънземно. Извънземно. Определено извънземно. Добре. Значи в историята се включва извънземно и сега аз трябва да избера дали... Я да видим. Това е действието. Да, так, какво да, прави то? Моето беше интересно, нали? Нали? Нали много. Беше? Сега към него... Не, това е предмет. Трябва да хвърлиш първо действието. Съжалявам. Това е действието. Взимам си как да е. Така, разбрахме докъде стигнахме. И сега в играта се включва извънземно, което... Нали ти ще грешат? Плува. Плува. Както динозавърчето седеше с глава под килима и се чудеше как могат изобщо страусите да дишат там. Аз имам още нещо да кажа. Да. Обаче динозавърчето как се седял под килима си викал, си мърморял какво би направил динозавър. Какво би направил динозавър. И най-накрая се сетил. И справил се спокойно. Чуло. Не, звук. Не! Море! Не! Не! Моето си е това. Изправил се спокойно и тигрите започнали да се доближават все повече. Той леко повдигнал лапата си. Тигрите все повече и когато те се разтворили, той бам вътре и те избягали ужасени през прозореца. Добре. Не, сега аз продължаваме на там. Спри сега малко. Не, беше лошо, а? Много е добро. Ама тигрите се оправили просто. Добре, сядай сега. И тогава той чул плясък на вода. И много се очудил. И казал, добре, всичко разбирам, но защо в тази детска стая има и море? И изведнъж от небето се спуснал един извънземен със своя аквариум, защото той не може да живее извън вода. И целият аквариум, кръглътка като с рибка. А откъде знае, че извън земя? Чакай, а ти какво пеем? Коя песен пеем там? Колко е хубаво да си имаш домашно море? Ама тази от моята iPod. Да, как беше тя? Как е тя? С нощи в банята стана море. Нещо каналът не беше наред. Някой извика из мокри пантофи, хукна да търси парцали и кофи. Признайте си честно, не е ли добре човек да си има домашно море? Признайте си честно, не е ли добре човек да си има домашно море? Супер! Браво! Да, но с тази наклуха, песен. Да, но наклуха в морето пирати. Взеха ме в плен и ох, зле си изпати. Сега си признавам, не е май добре
човек да си има домашно море. Сега си признавам, не е май добре, човек да си има домашно море. Браво! Така. Така. Аз ли съм вече наред? И така, дойде с... Да. Да. И сега аз тегля... Аз... А! Аз имам татко и майка. Иха. Чакай, чакай, чакай! Ама... Ама, това си е моята карта. Да, само да ти кажа. Ама те са от друга приказка. Да, те всички са от различни. Те са умешани. Дай ми... Чакай, дай ми картата. Чакай! Маци, дай да си разкаже историята. Иска той да разкаже. Сега избери кое значи така, да хвърля. Аз ще хвърля това за емоциите. Окей. Okay. Естествено. Какво е това? Тъжно ли? Да. Не, чакай! А, да, то, мислех, че топчето се спускат едно. Значи, майката и таткото на динозавърчето, макар че са хора, това няма значение, нали? Били са омагьосани като хора. Били омагьосани, точно така. Те били омагьосани от извънземното, което пристигнало, да станат хора. И за тях това е било най-лошото нещо, да станат хора. И непрекъснато се гледали и си казвали, леле, колко си грозна, с колко къс врат. Толкова хубав дълъг врат имаше преди това. И такава огромен нос, а пък сега виж каква си грозна с това тънко носле и някакви малки очички. Просто много смешна. А пък ти този мустак, дето си пуснал, направо си чуден, да ти кажа. И непрекъснато стояли и двамата и се разправили и се карали заради това, че не били красиви, както преди били зелени и дълги врати динозаври. Сега си ти наред. Теглиш си нова карта. Имаме нов герой. Какво? А, още един. О, не, това е. Кой е това? Тюлен го не познавам. Тюлен го не познавам. Е, този тулен. Тулен. Този тулен. Бейли. Добре. Еми, значи сега той да влезе в историята. Все пак те. Сега трябва с него да хвърлиш зарче пак. Чакай обаче, кое е зарче? Избери си кое е зарче. Ама какво се случва? Вече третото е. Какво се случва? Точно така. Айде. Това какво се случва? Добре. В аквариум! А, така. Ето аз ти казах, че... Къде ми е картата, бе, човек? Е, къде ми е картата? Кой ми се... Картата. Добре. И докато динозаврицето се къде... Това е този... Тя веднага почва. И докато дръдъката, то така. Да, да, ама само да ти кажа... Да, и като извънземното слязло, то казал... С аквариум. Да. То казал, леле, това риба ли е? И защо такава зелена? Да не е... Да не е... Как се казваше това? Динозавър. Да не е динозавърска риба. Да не е динозавърска риба. Динозавърска риба. И той си казва... И си казва, няма такова. Виждам съм във всички зоологически градини, че няма. Извънземното слязло с аквариума. И казал, здравей! А пък динозавър е казал, а, говориш да риба! Как се казваш? А, как се казваш, говориш да риба? Можеш ли да ми кажеш къде съм? И той лека по лека казал, в стая за игра. Стая за игра ли? Това не ми беше правилното. Е, мака сега пък не мога да сляза. Трябва в точно правилната... Това игра трябва точно в правилната земя да сляза. Помислях, че това е къщата, която трябваше да държа, но слязох в стая за игра. А то трябваше в чисто празна стая за игра. Леле, какъв съм! Ама не мога да излетя. Явно ще трябва само да излетя, ама не мога. Поне мога да обикалям сам и стаята, докато някой дойде да ме намери. Знаеш ли кое е най-смешното? Цялата работа, че ние с мама ще заспим след малко и двамата. Няма. И? Давай. И динозавър е казал. Ще извикам мама и татко, но те са на работа. Не, те са превърнати в някакви много смешни същества. А, не знае ли? Тогава... Но те са на работа. А, не, динозавърска работа?
О, там има динозавърски стол, динозавърска стена, динозавърска лампа, динозавърски компютри, а динозавърските компютри, кълъвките им са от кожи на динозавър. И опашката им е дълга, извита така, като дага. И това кой го казва? И това го казва Бейли. Не, Бейли е този динозавър. Не. Динозавър? Повдига глас. Добре, сега мама наред, айде. Ей, чакай, аз му смея. Стига, бе, стига толкова. Дай мама да изтегли и тя. Айде. Това как се казваше от Toy Story? А това е момиченцето. А, от... Колко пъти ще се бори тази карта? С игра на играчките. Това е момиченцето на Уди жена му. Не знаем как се казва. Уди. На Уди жена му. Това е на Уди жена му. Не, тя не е моя жена. Е, приятелка. Да. Признайте си честно. Щом дента няма къщата, нахълпваме и двора. В същото време. Твоя дом обръщаме с главата му, с краката му нагоре. За нас бриколините, белите имат чар. Ови за домакините сме истински кошмар. Ови? За нас бриколините, белите имат чар. Ови за домакините сме истински кошмар. Не мачкай картичката. И? Да. Сега идва момиченцето от игра на играчки. Това на мама. Защото, както тези се разправят с водата и с аквариума... Чакай само да ти кажа, само в играта на играчките през цялото време проблема е, че някакви има за такива, дето събират карти, събират играчки и ходят да крадат играчки и да ги продават много скъпо. Виж бе, това не е правило. Само да кажа нещо. Обаче те не ги крадат. Те са хората, които играят с тях. Да, и ги събират. И ги колекционират. Не взимат ги. Някои качват на тавана, а някои изхвърлят буклука, а някои носят в детската градина. И точно тези носят в детската градина. Така. И точно тя влиза в този момент, в тази детска стая, в която се развива играта. Но чакай малко. И вижда. Ама сега тук ще си спомних, че... Първо са в буклука и динозавъра, ей този динозавър побил с опашката си буклука, излизат и всички останали играчки се качват на камиона за отиване при детската градина. Изглеждат тъжни, защото отиват в детската градина, там всички ще ги лапат, ще ги хвърлят, ще ги... И в този момент по улицата тича момичето от играта на играчките. И понеже действието, което хвърлих е пожар, вика: спасявайте се! Извънземно! Трябва ни твоя аквариум с вода! Защото има пожар! Бързо! В детската градина има пожар! Абе, нали папа каза, че е лошо това извънземно? Не, толкова каза, че не е лошо. А как умаря? Защо магия за майката и бащата с хора? Това е тяхно си изпитание. Това е отделно. За да могат да ги вземе, защото иначе как ще ги събере в космическия кораб, ако са огромни динозаври. Всички трябва да се качат в космическия кораб, аквариум на извънземното, за да можем да оцелеем в пожара. Защото иначе в детската градина в момента няма деца, защото е събота и неделя, но там има пожари и ще изгорим. Бързо извънземно! Постави на правилното място своя аквариум. Скачайте всички вътре! И сега съм аз. Аз изтеглих. Аз пък се някакви тъжни ги тегля. Някакво много тъжно синокосо момиченце. Чакай сега да видим. Аз? Чакай. Да. Чакай да хвърля. Какво да хвърля? Ето. В кола. И си е Престига едно синокосо момиченце, което е най-тъжното на света. Ама най-тъжното. Защо? Защото неговите родители ги няма.
маги. Не, бе, то просто е тъжно. А, добре, то просто е тъжно. Айде, добре, разкажи ти защо се тъжно. Защото е синьо. Откъде да знам, то вика, ако бях зелено, щях да бъда весело, пък аз съм синьо. Не, бе, то просто е тъжно, това всичко. Ама виж му очите. Виж колко са тъжни. Гледай колко е тъжно. Просто. Айде, бе, разказвай. Аз съм готов, ти си. Тегли? Ти не ми разказваш. Абе, давай нататък, нали ти разказваш? А. Аз сте весели, тати тъжници и весели. Значи, и докато летели, къде се случва? А къде се случва ли? Явиш, мати, това къде се случва ли? Да, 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 къде се случва? Добре, друго изтегли. Айде друго, не, друго хвърли. Не, друго хвърли. Друго зарче хвърли. Ама аз това искам. Добре. Абе, пак го хвърли. То се едва и се пада. Айде, така. А? Кво е това? Палма ли? На улицата. А, на улица, да. Докато летели, изведнъж газа на хеликоптера на... Газа? Да, нали всички имат газ. Тези, които лечат и така. Свършил. Гъста, се казва. И аквариума започнал да слиза, да слиза. И момиченцето каза, о, не! Но изведнъж от самолета, без да виждат, изкочила риба. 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 Една риба изкочила. И те казали, здравейте, аз съм Немо! И всички гледали така. Та ти кой си? Казах Немо! Кой? Немо! Е, добре, щом си Немо, къде ти е бащата? Не си ли сам? Сам съм, но дойдох да ви помогна. Ще скоча в аквариума и ще... Започвам да бутам напред, докато стигнам до изгорялото училище. Ти, динозавре, ще пробиеш дупка в аквариума. Тогава аз ще изкоча от него и ще плаша по пожарникарите. Те ще пръснат точно в аквариума, ще събере повече вода. Водата ще се напълни, аквариума също. Водата най-накрая ще започне да тече. После... Най-силният от нас динозавъра ще отида и ще избута училището право, където тече водата. Тогава водата ще тече право на училището. И така то ще спре да гори. Да, много добра. Добре, логика. Сега е мама. Не беше ли добре? Чудесна, да. Логика. Точно така. Но, и сега... Динозаврите са по-големи от къщи. Чакай, трябва да изтеглиш карта. Ян Бибиян. А, глупости. Добре, дяволчето Фют. Не го познаваш. Абе, не можете ли да се сетите? Я да го видя. Е, разбира се! Дай да го видя. Чакай! Тързан! Добре. Тързан? Тързан. Я да го видя. Тързан. Много сладък, да. Като мъничък. Тързан като мъничък. Или Маугли. Е. И сега. Понеже... Действието се развиваше в стаята за игра. Там беше останало неспасено. Ама чекай, Алиса не е пяла песен още. А сега трябва да изпееш за... За Мугли, дето... за Бълбол, не, дето мама и татко я питат. Дето мама и татко те питат какво искаш да станеш. А, какъв ще стана, какъв ще стана... Питаме тати, питаме мама, но как сега да избера, като искам сто неща. Да карам кола, да рисувам с буички, в небето да летя, да лекувам всички. Професии толкова има, как една да избера, решение трудно се взима. Искам да съм сто неща. И спортист, и монтьор, и гитарист, и дресьор, и учен откривател. Професията
Искам да съм станеш там. Браво! Браво! Благодаря, господа дами! Седни сега, седни! Сега ми кажа любимото ми стихотворение! Любимото стихотворение кое? Кое е любимото стихотворение? Мама и тати винаги са много гушливи. Не е ли? Това е стихотворение ли? Миш, миш, миш. Време е да спиш. Целият квартал вече е заспал. Спинкът. Стъпалата, спинкът перилат. А също ме разпинка, спрял като картинка. Не искам миш, миш, искам приказка. А съм лен от корча, държите го. Държа го, ама го шни ме. Ето. А другото. Имам пиш, нямаш пиш и не ме ядосвай. Пие ми се вода. Пие ми се вода. Но след това ще ти се допишка. Пожарина, пожарина! Пътувам за Варина! Аз съм твоята шейничка, в мазето съм мичка. Ама виждаш, сама съм. Аз съвсем ще раздясам. Пожарина, пожарина! Пътувам за Варина! Айде, ела. Ела е сега. Сам съм като дет на луната. Само да ти кажа тук за мъгли. Сега, в детската моля стая... Моля те ни пусни в леглото. Няма да дигаме шум. Това е прекрасна играта, що се играе на ум. Ето, тя казва. Пеното на нощта, играта няма край. Не да заспива още. Играй, играй, играй. Играй. Тук се чува един глас. Аз съм този, аз съм самия ти. Какъв е този звън? Аз съм твоя сум. Я виж. Оба! Аз съм самия ти. Аз съм съня ти, но лицето ми ти не познаваш. Защото колкото пъти, колкото пъти... Остави го това сега. Съм ти идвал на гости. Чакай, гледай. Какво правиш сега ти? Мечи? Я само, мачи, мечи. Гледай. И стигнахме до Маугли! На Маугли! В детската стая обаче била останала една играчка, която извънземното не могла да спаси. Въобще не знае ли, че той е там, защото той спял дълбоко. И това бил самият Маугли. Да видим какво се случило с него там. Пък Маугли на немски му казват Мугли. Какво е това? Чакай, аз ще се... Или такова топчета за падане, или спомени. Изведнъж Маугли, който бил оставен сам. Къде би в тази... Ами тук има такава картинка, okay, че okay. Това са спомени. Оставен сам, самичък, едва пробуждайки се от съня си, започна да си спомня. И си спомнил как бил отгледан от вълци. И се почна да плаче за своите мама и тати. Вълци! И да казва, къде си, мамо, вълци? Вълци! Мъчно ми е за вас! Плаче си, мамо, и сам. Има и такава, има ли? Има и молитва, която те казват. Кои? Дървото, ако той го наруши, не ще ли ще... Дървото той разруши законност. Дървото той, ако срути, законът те разруши. Добре, де си едно, нещо такова. И после ми казват... И той плачал, бил останал съвсем сам в тази... Но изведнъж... Но изведнъж си спомнил... Изведнъж си спомнил на края на молитвата му. И майка му казала, ако искаш да ни повикаш, само кажи ау! И Маугли
започнал да вие в тъмната детска стая. Там останала нито една играчка, той се чувствал много самотен и изобщо не знае от кой свят е и от коя приказка е и къде сме всички и викал. И тогава? И тогава аз тегля следващата си карта, последна за всички ни. Що? Защото по три трябва да се изтегли и свършва играта. Това беше условието. Сега този... Те са с другия път. И? И сега хвърлям какво да прави този. Акулата. Акулата танцува. И най-накрая, като дошла акулата, тя решила да направи... Акулата с кола, с хеликоптери, с аквариум. Маугли седи сам в детската стая. Паднала от небето. Тя като кюфтета. Пада от небето. И като паднала акулата от небето, казала: ей, момчета и момичета, да направим парти и да танцуваме на Earth, Wind and Fire. Диско. И шангърляка, шангърляка. Какво пуснала акулата? О, бейби, гоу! Бейби! Бейби кул! Записваш тогава? Да. Тогава? Ах, ти лъжи! Чакай! Пускали! Чакай, остави! Тя чакай сега да чуем само... Само да чуем партито, което са се направили всички риби и животни и акули. Динозаврите отново били превърнати в динозаври. И всички били щастливи и доволни. И завършили с... Чакай да слушаме. Кво е това? Earth, Wind and Fire. Чакай. Чакай, маци. Седни. И лека нощ. И танцуват. Танцувайте. А къде? Ела.